Чудили ли сте се някога за механиката на пениса си? Ако имате такъв, вероятно сте запознати, но нека се потопим в екзотичния свят на ерекцията. Ерекцията не е просто знак за готовност за секс, тя е резултат от съвместните усилия на хормони, нерви, кръвоносни съдове и дори на вашето настроение. Представете си това: еректиралият пенис може да побере до 8 пъти повече кръв от нормалното. И все пак, ако пропуснете едно звено в тази сложна последователност, може да се сблъскате с еректилна дисфункция. Нека сега да разгледаме етапите на ерекцията. В пениса, състоящ се от ствола и главата, се намират меатосът и две тръби, наречени корпора каверноза. Тези тръби са изпълнени с гъбеста тъкан и множество малки кръвоносни съдове, които работят заедно в хармония. Физически отговор на химическа реакция, ерекцията е най-видимият признак на сексуална възбуда. По време на възбуда, малките кръвоносни съдове в пениса се разширяват, което позволява на гъбестата тъкан да се напълни с кръв. Резултатът – ерекция. Но след еякулация или намаляване на възбудата, кръвта се оттича и пенисът се връща в състояние на отпуснатост. Така че всяка ерекция е като щафетно състезание, което започва в мозъка и завършва в пениса. Търсенето на лекарски съвет за еректилна дисфункция не е свързано само с сексуалния ви живот, то е стъпка към по-добро общо здраве.